нещата, които създавам, не зависят от про или антитрадиционните елементи. За мен са важни идеята, експеримента, пластичния проблем, живописните композиции не изобразяват неща, а по-скоро правят препратки, търсят вечните ценности и философски контекст. Седиментен процес е моя идея за изобразяване на формата, по която работя от 2016. Пресъздавам движение в пространството или идеята за постоянно движение в обекта, дори и в покой. За целта използвам сечение на формата, което движа по една или няколко оси. Седиментен процес не е техника. Това е концепция за визуален език и се подчинява на математическа логика и линейна перспектива.